Здравейте, приятели! Аз съм Таня Георгиева и ви приветствам с добре дошли в предаването България – код, духовност, памет на телевизия Божествени български ритми. В настоящото издание на предаването продължаваме с акценти от проведения през месец април в Севлиево 10-ти фестивал Семе българско. На 24 юни, знаете, българите отбелязахме празника на билките Енювден. Затова в този брой ще насочим вниманието ви именно към тези растения, чрез които природата ни дава възможност не само вътрешно да се грижим за здравословното си състояние, но и да черпим външни ползи от тях, използвайки ги в аромати и мехлеми. За тайните на българските билки и други сакрални знания, свързани с тях, споделиха пред екипа ни хора, чийто живот е посветен на този вид свързване с природата и енергията на космоса. Румяна Халачева от Севлиево, Ана Христова от Велико Търново, Кирил Стефанов от Елена, Георги от Сливен и Косю Любенов от Стара Загора. Следващият ни лектор е Румяна Халачева, която е родом от град Дряново. Занимавала се дълги години с международна търговия. Има написани две много интересни книги: Дълбините на древността и Дълбините на душата, в които засяга интересни езотерични теми, неща от древността на българите, Боян Мага. Проследява какви са скритите кодове в шивиците, в българските обичаи. В тези книги, които наричам кратко романи за българския дух, всъщност съм дала много ценни и дълбоки знания. Условно казано, това са романи, всъщност това са много сериозни книги. Избрах формата на романи, за да се четат леко и приятно, но в тях има и скритата българска история и матрицата на съвременния свят, такава каквато съществува и в чийто капан ние сме паднали до голяма степен. На фестивала Семе българско 10-то издание тук в Севлиево се срещаме с Румяна Халачева. Здравей, Румя! Здравей, Таня! Впечатли ни това, че ти имаш една много интересна лекция, свързана с билките. Ползата от билките, какво не знаем, какво знаем, как помагат. Може ли накратко за зрителите на BBR TV да споделиш? Това беше лекция за здравословния начин на живот. Занимавам се с това знание от 31 години. Дала съм голяма част от него в двете си книги Дълбините на древността и Дълбините на душата. Тук просто обобщих за основните принципи на запазването на здравето, младостта и красотата, за лечението с билки, което е истинското лечение, защото то лекува проблемите изцяло и в дълбочина. Споделих също за това, че всички болести се причиняват от различни болестотворни микроорганизми и паразити в телата ни, които трябва да изчистим, за да бъдем съвършено здрави, но в същото време нашата мисъл и нашето състояние на духа допускат тези паразити да се развият в телата ни. Ако ние сме настроени по определен начин, те ще си стоят там, но няма да се размножават и няма да ни причиняват болести. Тоест дадох едно такова обобщено знание, което се надявам да бъде много полезно на хората. Когато вече сме пречистили телата си, а и самото пречистване отново се прави с помощта на различни билки. Например, билките, които пречистват кръвта, това са бял ръвнец, бяло енювче, бял трън, кръвта и черния дроб. Тоест, за чернилката в тялото трябва да използваме бели билки.
Жълтите билки са добри за стомаха и за жлъчката, примерно. Пречистването от микроби и паразити става с билки като корени от решетка, билката вратига, масло от риган, масло от черен кимион, сяра може да се яде по една лъжичка на ден в продължение на определен период от време. При добро съчетание на всичките тези билки и средства, които казвам, за около месец ние можем напълно да пречистим тялото си от всичките болестотворни микроорганизми и паразити, които съществуват там. Сигурно ще им бъде полезно и ако прочетат и книгите ти, защото там в много по-широк аспект си разгърнала това знание и знанието и познанието за това, кои са българите, откъде сме, откъде идваме и какво трябва да знаем за себе си. Да, действително, в двете книги съм дала много знания за истинската българска история, която е скрита и не се изучава в учебниците, за най-важните моменти от нея, довели до упадъка ни на народ, също така за духовното наследство на богомилите, за ролята на Боян Мага, за това какво сме дали на света и какво се иска от нас в настоящия момент, защото нашето предназначение като народ е да създадем най-справедливата държава в света, колкото и безнадежно да звучи това в момента, но ние сме го правили през вековете и отново трябва да го направим. Там, където е текло, пак ще тече. Живи, здрави и благословени да бъдат всички българи по света. Днес ще си говорим за етеричните масла и ползите и как да ги приложим най-вече. Здравите български корени завръщат все повече семейства от чужбина в родината им. Едно от хилядите е и семейството на Ана Христова, която намира смисъл във връзката с природата, използвайки етерични масла и билки за създаването на лечебни мехлеми и парфюми. Здравейте, казвам се Ана Христова и от години използвам етеричните масла, за да изработя мехлеми за лекуване. Можем да изработваме изключително много мехлеми, като например мускулни и ставни болки. Аз лично използвам мента, българска мента и етерично масло. Разбира се, с билки също може да се помогнем. Разликата между етеричните масла и билките, че етеричните масла са кондензирана версия. Например, да кажем, ако вземем едно шишенце 10 мл шише от мента, етерично масло, на нас, за да го изработим, ни трябват 4 кг листа от мента, които да минат през дистилация, да се вземе есенцията отвътре и да стане това шишенце. Много по-кондензирана версия, това казваме. В мускулните ставни болки използвам мента, Wintergreen също. Крем, примерно за комари, можем да си помогнем с лавандула, индрише. Всички тези билки ние ги имаме в България. Така, лимонена трева също помага в случаят. След това да спрем кашлицата. Ние, нашето семейство, плюс децата, цяла зима се лекуваме с етерични масла. Трябва ни една мента и един евкалипт, просто само на инхалация. Един чайник с гореща вода. Не ни трябва абсолютно никакви други инструменти. И самата инхалация, когато се изпаряват парите, взимат капките на етеричното масло и много бързо влизат в белия ни дроб и да ни помогнат да облегчиме кашлицата, да спреме секретите и така нататък, да си помогнем да се излекуваме. Крем за против слънце можем да направим, против бръчки, разбира се. Етеричните масла в България също са много полезни. Индришето е прекрасно, розовата вода използвам, лавандулата. Едно голямо богатство за мен етеричните масла са течното злато в природата и ще е много добре и умно от наша страна да ги използваме, както и билките. Те са екстракт от билки. И тук имаше вчера опит правене на аромати. Така, да. Предложила съм да си направим парфюм. Всеки може да си направи парфюм. Предлагам да кажем едно шишенце с розова вода, в което ще ви предложа около 30 различни етерични масла. И вие да си изберете трите, които избирате, които най-добре са ви подхождат за вас. Правилният начин е да използвате вашето обоняние да избере кои масла са най-добри за вас, не вашият мозък, защото мозъка диктува едно, но обонянието ни е по-правилният съветник. От какво има нужда тялото ни днес? И избирате си 3 масълца, които ги смесваме с розовата вода и след това си го използваме като парфюм. Чисто смятам, че
все повече българи трябва да се прибират в България. Аз лично съм живяла 20 години в Канада и по време, преди 2-3 години, решихме, че ще се приберем. Процесът беше труден, даже организирах онлайн среща. Всяка седмица се срещахме, за да се подготвим. Може ли да се приемем в България? Може ли да се живее? Какво ще работим децата? Как ще свикнат с езика, защото повечето деца са родени там. Имаме група, над 1000 семейства сме и се срещнахме около 1 година да се подготвим как да си донесем багажа, да си пренесем частни уроци по български задължително. Българските училища в чужбина трябва да знаете, че децата ни в продължение на 3 или 4 години всяка неделя ги водихме на българско училище. Не само ние. Българското училище в Монреал, в църквата са над 40 деца в неделята. Ходим до обяд, за да могат да свикнат с езика, защото за тях специално английски и френски им са основните езици. Тук им трябваше година да свикнат с български език. Но общността е голяма, продължаваме да се събираме. Аз съм организатор, събирахме се скоро в София, в Бургас, в Търново в момента живея. Събираме се и се поддържаме как сме се аклиматизирали в България, какви трудности имаме, как си оправяме документите, нали, всички тези стъпки, които са необходими за една аклиматизация в една държава. С едно изречение, как се чувствате на родна земя? Чувствам се много по-добре, корена сякаш наистина ни дърпа. Хората са много по-човечни. Това е основното нещо и основната разлика с Северна Америка. Когато се заприказва с един човек, той някак си те допуска много по-близко. Чувстваш го много по-близък. Няма този егоизъм и това постоянно преследване в материални цели, а човечността се усеща много повече в България. Старите народни лечители, наричани знахари, имат своите наследници, които са усвоили тайните на билколечението. Според Кирил Стефанов, това, което липсва в конвенционалното лечение, е всеки илач да се приготвя на място в аптеката, според индивидуалната нужда на човека. Съм Кирил Стефанов от град Елена. Нашата малка семейна фирма се казва Благи билки. Аз, майка ми и съпругата ми, Вера, занимаваме се с събиране на билки в Балкана, в Елена, тъй като при нас главното, нали, препитание са билки и гъби. Това е защото е екологично чист район, няма замърсявания, няма коли, трафик. Освен за пиене и за лечение, т.е. за вътрешно приемане, билките се прилагат успешно и в кремове, лосиони, масла, така разкрасителни. Кажете ни малко повече за така по-характерните. Да, ми използваме ги също в нашите кремове за лице. Имаме за пигментни петна и белези, за бръчки. Правим изцяло натурални пасти за зъби, също от билкови излеци, сух дезодорант, балсами за устни, шампуан, душ гел. Билките имат невероятно приложение в козметиката, нали, така наречената фитокозметика. Използват се не само външно, а и вътрешно, в тинктурите, в маслата, да кажем, за гъбички, брадавици, кокошестрън, всичките спрейове и мехлеми за ставни мускулни болки, за хемороиди при псориазис. Нали, билките имат огромно приложение. Нали, нашата цел е да популяризираме това, което имаме като даденост в България и трябва да ги използваме, защото, както казват хората, ние газим в вода газим, а всъщност имаме, нали, така невероятна даденост, това злато, зелено злато в Балкана, а не го използват. Кой ви въведе в тайните на билколечението, на билкопроизводството, т.е. на влагането на билките в тези продукти? Майка ми, тъй като тя е билкар и знахар, от стар знахарски род, още прадядо ми се е казвал Аврам знахаря, тъй като те са Аврамове. И още в края на 19 век, нали, се занимавали с събиране на билки и правене на мехлеми, илачи и така нататък. Нали, тогава други думи са използвани, но това са били старите знахари. Модерните аптекари, които са правили билки и мехлеми според болката и състоянието на човека.
което и аптеките трябва да правят в днешно време, но за жалост те не го правят. Добре, Модерните аптекари, да. Семе българско е една прекрасна инициатива, която наистина насърчава млади, стари, големи, можещи, знаещи към природата. Това е, трябва да се върнем. Аз бях почти 17 години в чужбина, даже повече, и осъзнах това богатство, което имаме в България, тия корени, които притежаваме. Билките са просто част от цялата картина. Това слънце, тази почва, тази земя, водата ни, всичко е дар от Бога. Така че препоръчвам да се завърнат към кореници, към нашата природа. Аз съм Георги от град Сливен. Ние сме трето поколение билкари. Всичко при нас е естествено само от билки и доста време вече се занимаваме с тези неща. Имаме много доволни клиенти в цяла България. Имаме мехлем за гъбички, за хемороиди, блак мехлем, мехлем за псориазис, алергия, атопичен дерматит, билкови тинктури. Тинктурите не се приемат 3 пъти по 30 капки, всяка една тинктура. Доста време сме на пазара, така че имаме много редовни клиенти в цяла България също. Казвате, че сте трето поколение билкари. Кой ви предаде, предполагам, вашата баба, знанията? Дядо едно време е продавал насипно билки в пазара в град Сливен и ние решихме така да се разраснем, да направим цех, да се регистрираме където трябва и да предлагаме нашата продукция. Разкажете повече за това как ви научи да познавате билките, нещо интересно около този момент. Това е много интересно наистина, защото ние от малки сме в билките, почнем да се изучаваме още когато бяхме на 7-8 годинки, тръгнем по гората с дядо и така. Кои са най-полезните и основни билки, които един човек трябва да приема целогодишно? За целогодишно? Това е широк спектър. Билката може да каже примерно бял равнец, корен глухарч е много хубаво за пречистване на кръвта също, мащерка е също много хубаво да се приема. Има много билки, които благоприятстват на организма, много добре действат. По ден се казва, че за всяка болка има билка. Има лек, да, точно така. Ние имаме за абсолютно всичко тинктура. За здрав черен дроб, холестерол, за кашлица, за гастрит, колит, язва, за абсолютно всичко. Участници сте в Семе българско. Едно послание към българите тук. Посланието ми към българите е да бъдат по-добри и да използват повече българското. За магията на билковите отвари, маслените извлеци, тинктури и кремове, чието използване влияе благотворно на всички нива в човешкия организъм, в комбинация и с формата додекаедър, настройваща висшите честоти на мира, любовта и мъдростта, сподели и Косио Любенов. След тежка катастрофа, оставила го обездвижен за известно време, старозагорецът преосмисля живота си, връща се в България и се отдава заедно с съпругата си на здравословния начин на живот, помагайки на много нуждаещи се чрез билколечение, енерготерапия и радиестезия. Физическо, умствено, психическо, емоционално, както и душевното здраве, което е здрава, видима, много важна част. И работим изцяло с български продукти, български билки, понеже България е една от най-богатите. Имаме над 420 лечебни вида билки. И ние сме се насочили към това, защото от древността до сега всички знаят, чайчета, баба е сварила нещо
и помогнала. Държим се близко до близките до народа рецепти. Стараем се по най-близко природосъобразен начин да произвеждаме нашите продукти и да бъдат така улеснени и лесни за употреба, че всеки да може да ги ползва при желание както ежедневно, за да поддържа здравото състояние, така и при нужда вече и проблем да възстанови здравето комплексно. 16 вида работят многоспектърно, прочистване, подсилване, конкретно вързване с органи и системи, като работим с енерготерапия, с измерване, квантови анализатори, така че да бъдем максимално полезни, да може информацията да е комплексна и да може човека, който реши и се насочил към нас, да получи тази комплексна информация, за да вземе най-правилното за себе си решение за здравето. Обръщат ли се повече хората към природното лечение? Ами за наша радост, да, забелязвам, понеже ние сме от 15 години на пазара и забелязвам, че все повече българина се доверява на природното, на народното, на тези екстракти вързани с билките, на това лечение, което е от древността до сега. Може би от това разочарование от конвенционалната медицина и от недобрите резултати, които са постигнали определени хора чрез нея, връщат се към корените си, така се каже. Има ли противопоказания на някои от продуктите? Трябва ли хората да внимават за нещо? Трябва ли консултация с лекар? По принцип всички наши продукти са регистрирани като хранителни добавки и като такива са официално на пазара, което говори, че могат да се ползват от всички без изключение. Даже ние съветваме хората, които се обръщат към съвети и желание да ползват нашите продукти, отначало да ги ползват с всичко, което ползват до момента, за да става една връзка, една синергизация в организма между това, което до момента се ползва и новото, което вкарват. Когато организма получи тази информация достатъчно дълго време, той си я припознава, харесва и почва да си я търси. И оттам вече взимат решение дали да изместят досегашните методи на лечение с билколечението и останалото, или да си продължат с конвенционалната медицина, да си ползват продукти, както се казва, до живот, без да знаят доколко ще изкарат. Разкажете ни за тази удивителна геометрична структура до декаедъра. Виждаме лечебните свойства, сте акцентирали на тях. Ами това е изследвано, последните 3000 години, най-вече Питагор и Архимед, върху тези златни сечения и оттам тръгва тези свещени връзки между самите числа и са изследвали въздействието върху хората и върху природата като цяло. Именно тези така наречени златни сечения, които създават една енергийна среда, която въздейства. И от древността познати така наречените пирамиди. Те са също форми, има над 60 такива. Ние сме се насочили към додекаедъра на гръцки или 12 стенника на български, който има 12 еднакви правилни петоъгълника като повърхнини. И има теории, че такава е горе-долу формата на Земята с 12 тектонски плочи, както и при подобна структура се говори, че има и нашата Вселена. И заради тези си качества и свойства на формата и въздействието върху всички, ние построили сме такава зала, с която правим различни лекции, семинари, както и всеки може и групово, индивидуално да поседи вътре, да получи това въздействие. Това е именно тези торсионни полета, които и Тесла е изследвал, в които активират тялото, защото през нас тече импулс електромагнитен с висока честота. Именно това нещо активира този импулс и тялото като разумна система веднага почва и всичко синхронизира, подрежда, хармонизира и оттам човек се чувства значително по-добре.
Това е финалът на днешното издание на предаването България Код, духовност, памет. Вярвам, че всеки от вас, скъпи приятели, е получил достатъчната доза информация, необходима, за да потърси повече детайли за своите нужди – здравословни и енергийни. Предстои и третата част на серията интервюта от фестивала Семе българско в Севлиево, в която ще наблегнем на синхронизацията на човешкото тяло чрез духовност, езотерика, мистика и висока енергийност, залегнали не само в народната ни музика, танци и шевици, но и в ДНК-то на българите. От екипа на предаването, слънчево и лятно настроение до следващата ни среща!